Аз съм Радост Генова, на 13 години, от Средно училище Васил Левски, Стара Загора, и днес ще ви представя стихотворението от Иван Вазов «Българският език». Език, свещен на моите деди. Език на мъки, стонове вековни. Език на тая, дето ни роди за радост. Не за ядове отровни. Език прекрасен, кой те не руга и кой те пощади от хулигански. Вслушал ли се някой досега в мелодията на твоите звуци сладки? Разбра ли някой колко хубост може се крие в рещи гъвкава звънлива? Отруйни тонове, какъв разкош, какъв размах изразит от жива? Не, ти падна под общия позор, охолено петне с думи кални, и чуждите, и нашите в хор отрекоха те. О, език страдални! Не си можал да въплатиш в теб създанията на творческата мисъл, и не за песен геният ти слеп, за груб прадвеще само бил рисъл. Тъй слушам се, откак съм на света, се той ругателство ужасно, модно, се той отзив ниска клевета, що след е всичко мило нам и родно. О, аз ще взема черния ти срам и той ще стане моето вдъхновение. И в светли звукове ще те предам на бъдещото бодро поколение. О, аз ще те обриша от кълта и в очи си бляск ще те покажа. И с удара на твоята красота аз хулниците твои ще накажа.